значи на всяко калю спираш срещата. Спираш времето. Дори да има ритник, нокдаун, и той да каже калю и да почне добро, пак спираш времето. Окей? Mm-hmm. Okay? Само това е промяната. Ако има нокдаун да брои? Да, няма да пускаш времето при нокдаун, директно си го спираш. Окей. Yeah, okay. Okay. Video replay. Stop. Okay. Report. Time more or less 1:27 Time. 1:27 First. 3, more or less. 2. Attention is